Alo. Jesi Boško, zdravej. Здрасти, как си? Сега аз се обаждам малко късно, но си бех изключил звука и не съм чул, извинявам се за което. Какъв проблем, по всяко време мога да звъниш. Да. Ей, как съм? Прочетах ти анализа. Политици предложения да направя партия да ги подкрепа. А пък да такова. Да ме вкара в парламента. Моите опорни точки утре ще ги дам за политическо движение. Абе, и Конституцията плаче за промяна и... Няма да събереме 180 депутата. Но аз мисля, че Гешев не ни е проблем, ако спечелим властта, защото мога да му режем правомощията без да променим Конституцията. Да. Нали, тя казва мандата какъв е и колко е, ама точно какви правомощия има са описани в закона за съдебната система. Там мога го променим без Конституция. Да. Като го направим фигурант като президента, точно какво ще ни ради Гешев. Но да. Моята тактика ти го казвам е така, защото чувствам близък, е първо да бутна Влади и това е един по един. Вижте, аз не обръщам внимание никой друг. Удрям само по Влади и по Бойко. Другите не ме интересуват, колкото се опитват да ни раздвоят вниманието. Да. Абе и Цецо Василев го удариха тежко, но... Цецо Василев беше като детска играчка с нея сме. Ти сняваш на представя, какво беше удървушко ме. Той няма тази... Как да кажа? Той има познанията, но няма амбицията, няма остротата. А без острота не може да се проведе тази битка и война. Не, бе, аз ще кажа, Цецо ми е приятел, но Цецо е чиновник. Да. Цецо не е боец, разбираш? Академичен човек, да. Да, аз не съм. Аз съм си боец. Докато съм на отбора, ще се бия. Ами... Нещата върнат към аз да ги умора, така че...